Така. Какво се случи? Тихо! Имам профетични способности. Ще кажа. Значи тази дума. Какви? Много агресивно приятел. Ситуацията. Айде, Юли! Айде! Махайте, бе! Много адреналин, много напрежение. Да, той е контузен, той е стигнат до влезен. Добре. Тук. По линията. Къде са вашите картини, бе? Натисни за тъча! Това е тежка работа. Пати, страшно колко номер. Място на това номерата. Да, не. Той е играл по. Ай, паланки ще Не, но това са пак много много. Колко са? Не дай да се радваш. Не се радвам още. Не се радвам. Абе, за ти футалистката ли спряха? Идва Дани! Червена! Червена! Гуфти. Ерно вика от тук, за да го чуе. Не ме чу, батко, дева мамо! Не ме чу, разбира, че го свири! Това за какво вика? Кира, обърни се и гледай! Айде!